Аудитория на Перник.com. Намираме се пред президентството в центъра на София. Това е видният пернишки общественик и протестър вече повече от година Петър Симов, по-известен като Пепи Протеста, заради това, че всеки ден е тук на жълтите павета и протестира срещу вече подалото оставка правителство на Пламен Орешарски. Господин Симов, вече спечелиха вашите протести. Вече не протестираме. Сега в момента ние сме победители, ние сме на празник. Хората, които са зад мене, празнуват, радостни, щастливи, поради това, че правителството си подаде оставката, независимо от всички други обстоятелства. Фактора сме и ние хората, които бехме 406 дена, повече от година, 406 дена вече сме на тези протести и участници в подаването на оставката на това правителство. Господин Симов, как ще празнувате? В какво ще се изрази празнуването тази вечер? Празнуването, макар и символично, е в рамките на това, което хората разполагат. Ето тук се срещнахме, хората са радостни, щастливи, весели, така участват с добро настроение, с повишено самочувствие дори, затова, защото това е една победа, така да се каже, дори и на целия народ, независимо от това, че хората тук, които бяха са малко в тези обстоятелства, затова, защото предпоставките и изискванията бяха на съвсем друго ниво и ние казваме, че това е протест на всички хора. Всички хора от държавата трябва да бъдат радостни и щастливи за това, че това правителство си подаде оставката, защото това правителство, макар и вече за кратко, вече за минало си правителство, доведе до държавата до такива неимоверни ситуации, които в други държави дори няма и да се случат, дори няма да се позволи да се случат за това, защото 11 милиарда дълг няма в никоя държава, чието правителство да е довело в рамките на вече една година. Господин Симов, ще продължите ли да идвате тук? Разбира се, ние имаме и такива срещи, вече тук се организират, макар и не така в рамките на тези протести, затова, защото ние сега очакваме вече другите неща, които трябва да се случат в рамките на тези няколко месеца. Трябва да мине и министерство, и да мине и служебното правителство и след това вече да се подготвяме и за избори, но участието ще бъде пак, макар и символично, макар и с присъствие. Ние не протестираме вече, ние сме радостни от победата и чакаме да минават нещата, които са предложени, които са дадени, разписани от Конституцията. Смятате ли, че новото правителство след служебното ще възстанови страната, ще накара България да се стъпи на краката? И кое правителство смятате, че коя партия е подходяща да направи това? Аз предполагам и съм убеден, че следващото правителство, което ще дойде, макар и на такива условия, които са трагични за момента, за това, защото една държава, която има толкова много дългове, толкова високи като дългове суми, предполагам, че може би дори никой няма да се наеме да поеме такова управление, но с цената на всичко, с цената на риск, предполагам, че ще се създаде правителство, ще излезе партия победител и оттам насетне се очаква държавата да тръгне в така благоприятна посока. Вашите виждания за коя партия са за победител? Така? Моите виждания са за партия, която е определена, която ще се определи от суверена, така че сега е рано още да говориме, но суверена ще определи, народа ще определи и аз предполагам и съм убеден, че народа ще размисли в това време до изборите трезво, ще оцени ситуацията, ще разбере, ще прецени какво е било до сега през този едногодишен повече период и оттам нататъка няма да се случват нещата, които се случиха до момента. Народа ще поеме нещата в свои ръце и от тук насетне вече нещата ще тръгнат в друга посока, а именно в полза на изстрадалия до сега български народ. Благодаря, господин Симов. Благодаря.